Здравейте! Продължаваме с прогнозата за месец май за всички, които са зодия Рак или имат асцендент Рак. Като обща енергия, енергията е доста детска. Може би ще сте доста нетърпеливи, ще бързате, ще сте припряни, ще искате да стават и да ви се случват бързо нещата, но моя съвет е малко забавете темпото. В любовен план нещата изглеждат стабилни, но понякога най-вероятно се чувствате затворени за партньора, понякога сякаш не искате да го чувате, да го виждате, като леко отдръпнати от партньора, или имате нужда от повече стабилност във вашите взаимоотношения. В работен план, в работата ви, сякаш имате нужда от по-голяма стабилност и то най-вече в финансова сфера. Може би имате нужда от повече доходи и тези доходи може да ги получите като най-вероятно обмисляте някакъв курс или някакво обучение да започнете, за да може да си докарвате допълнителни доходи. Изтеглих една карта за всички вас, която е от Луната, и нейното послание: преодолей страховете си. Преодолейте страховете си и действайте напред. До скоро!